Търсиш оригинален подарък за любим човек за Коледа или Нова година. Подарък, който не е поредната вещ, а възможност той или тя да реализира своя мечта и да встъпи в личната си сила. Предлагаме ти играта за поставяне и постигане на цели "Пътят на мечтите", с която подаряваш преживяване. Ако си лидер с или без титла, лидер на живота си и искаш да живееш своя път, а не да се люшкаш между задачи, повиквания, пожари и проблеми, играта за постигане и поставяне на цели "Пътят на мечтите" е за теб. Защото нямаш нужда от повече информация и от повече истории за чужд успех. Имаш нужда от система, която работи за теб и можеш да вплетеш в твоето ежедневие, за да реализираш мечтите си. Играта ти помага да канализираш мислите, енергията и вдъхновението си в една цел, която е ключът към това да живееш мечтите си. В системата за поставяне и постигане на цели "Пътят на мечтите" определяш цел, чието реализиране прави мечтата ти реалност. В играта ще откриеш карти за основното табло, което можеш да закачиш на стена, врата или коркова дъска, и карти жокери, които ще те насочват по пътя, както и много магични елементи, които сме създали специално за теб, за да можеш наистина да ги използваш лесно и удобно. Целият процес ти помага да отключиш личната си сила и вътрешна мъдрост, за да реализираш целта си. Онлайн бонусите ти помагат да разбереш как да поставиш целта си, кой е твоят аватар за постигане на цели и как да поддържаш мотивацията си. За всяка карта имаш насочващи видеа. Сякаш работиш с ментор и не си сам през целия път, а можеш да правиш играта по всяко време. Пътят на мечтите събира методи за вдъхновение и реализация на цели от изтока и от запада. Това е процес, който е тестван с фокус групи и стотици участници. Проверен е и всеки елемент е настроен като фин инструмент от голяма система, за да работи за теб.